Никога не пренебрегвайте ониколизата или така наречените кухини или джобове под ногтите. Ще ви дам един нагледен пример с моите ногти. Когато започнах да свалям покритието, останах изненадана. Видях нещо, което винаги съм виждала при клиенти и съм отстранявала, но сега се е получило и при мен. След като свалих покритието, видях тази кухина под палеца. Това се е получило от механични еднотипни движения. Най-често от това се получава или от някаква травма или силен удар. При мен се получи от отлепване на етикети, ако трябва да бъда честна. Това направих, изрязах самата кухина, задължително трябва да се почисти и ако вие сте клиент и забележите такова нещо, а маникюристът не го отстрани, задължително имайте претенции и изисквания да го изреже до здраво, защото тази кухина задържа влага и е предпоставка за развитието на различни бактерии и микроорганизми отдолу. Ето така лакирах своите ногти. Може да запечатате ногтя, но не и самата кухина. В книгата Маникюрът от хоби до професия сме описали различни видове малформации и болести по ногтите. Ето това е ониколиза на ръката и на краката. Най-често се среща на краката.